Само искам да отворим тук една скоба, защото явно много от вас съществуват в това разбиране, че ние трябва 24 часа в денонощието, 7 дена в седмицата да успяваме да се чувстваме добре. Надежда, всяка тук оставете. Разберете, ние живеем в свят на контрасти. Ние сме избрали да дойдем в този свят, в който с пълното осъзнаване сме избрали да дойдем тук, защото сме знаели, че няма да бъдем непрекъснато на топа на това да се чувстваме добре. Защото контраста си има своето място и от тази позиция на контрастна ситуация ние излъчваме желания. Ние разбираме, това не го искам. Добре, това като не го искам, какво искам? И това е мястото на нашия избор. От позицията на това, че не се чувствам добре в момента, да изберем какво искам. И това е вече избора, който имаме право да направим.